Ники! Ники! Ела при тати! Ники! Николета! Тичи при тати! Тичи при тати! Хайде! Тичи, тичи! Тичи при тати! Опа! Хайде, тичи при тати! Тичи при тати! Хайде, хайде, можеш! Тичи, тичи! Опс! Леко масата! Тичи при тати! Тичи, тичи, тичи! Хайде при тати! Опс! Измори ли си? Хайде при тати! Оп! О, влазем на дупето ти. Опа! Браво на малката момичека! Тук, тук, тук. Айде, насам. Насам. Ама не е така. Айде. Можеш. Можеш. Ники. Браво на момичето! Браво, браво.